Вестите от чужбина. Жертви и ранени при руски удар с балистична ракета срещу украинския град Кривой Рог. Най-смъртоносната атака от седмици насаме саме щети на административна сграда и жилищен блок. Президентът Володимир Зеленски отново изтъкна нуждата от подсилване на системата за противовъздушна отбрана. Най-малко 9 души са убити и 29 ранени при руски ракетен удар по украинския град Кривой Рок в Днепропетровска област. Ракета е ударила жилищен район, съобщи областният управител Серхи и Лисак. В публикация в профила си в Екс президентът Володимир Зеленски изказа най-дълбоки съболезнования на семействата на жертвите и за пореден път посочи, че подобни атаки доказват, че Украина трябва да укрепи своята противовъздушна отбрана. Руското министерство на отбраната показа как тактическа ракета «Искандер-М» поразява дивизия на украинската система за ПВО близо до Поливене в Полтавска област. Зеленски проведе среща в Джеда с престолонаследника на Саудитска Арабия Мохамед бин Салман. Той е на обиколка в Близкият изток за набиране на подкрепа преди срещата на върха за Украина, планирана за 15-16 юни в Швейцария. Москва не е поканена на срещата на върха, а Китай се въздържа от участие. Киев цели да изгради международна подкрепа за мирната формула, предложена от Зеленски, която включва пълно изтегляне на руските войски от Украина.